звуците на животните. Овца. Как прави овцата? Бе, бе. Сега е твой ред. Как прави овцата? Коза. Как прави козата? Ме. Сега е твой ред. Как прави козата? Пуйка. Как прави пуйката? Гуло-гуло-гуло-гуло. Гуло-гуло-гуло-гуло. Сега е твой ред. Как прави пуйката? Конче. Как прави кончето? И. Сега е твой ред. Как прави кончето? Магаре. Как прави магарето? И-а. Сега е твой ред. Как прави магарето? Жаба. Как прави жабата? Ква-ква, ква-ква. Сега е твой ред. Как прави жабата? Прасенце. Как прави прасенцето? Сега е твой ред. Как прави прасенцето? Птиче. Как прави птичето? Чурулик, чурулик. Сега е твой ред. Как прави птичето? Чудесно! Сега нека видим отново всички животни, които научихме. Овца, коза, пуйка, конче, магаре, жаба, прасенце, птиче.